Хай хора, аз съм Леди Бол. Пуснах си интрото. Ако ви хареса, лайкнете го, абонирайте се за мен и направете други неща. Аз написах долу в коментарите коментар, който може да погледнете. Този клип ще бъде какви са ми старите клипове. Ще ви ги покажа. Само трябва да намеря един мой клип. Така. Хайде. Пък ако трябва ще търся. Добре, пише Lady Low, как се казвам аз, както ми се казва и другия клип. И другия канал, който беше много... не много известен, беше си известен малко. Lady Low също се казва. Аз не го търся за първи път моя канал. Но пък... ако не стане, пиша Анна Маринова. В мразя така да им пишат. Ето. Другия канал. Така. Абонирал съм се за себе си, което е странно, но съм се абонирал. Ще ви покажа най-известното ми видео, което се казва Самара Морган. Ето това. Той има 100 няколко гледания. 108. Колко е странно да звучи. Ох, чакайте, че превъртях. Да, този човек тук се казва Виктор. Плямпа много. И не ме интересува какво плямпа. Това е един подвиг. Ако виждате в град Варна. Чакай, какво е това? Това е моята приятелка Валя. Ще взема да намаля. Това ето отсреща е моята приятелка Валя, която беше с бяла рокля и си обърна косата. И снимахме клип. Интересно беше. Че и тя. Да, защото тя. Не се доближавай. Чакай, къде? Няма я. От другата страна. Ще отдалечим. 108 гледания има. Няма я никъде. Ох бе, хорица, спрете малко да пишете. Искам да показвам. Ето я. Малко минаваха хора, но... Успяла да се... Ето Lady Low. Следващия е бананите. Ето ме мен. Тук на бананите. Виждате клипа. Къде? Това. Да се качим горе. Видяхме там. Може да е там. Хайде. После ще гледаме пицарията в Five Nights at Freddy. Ох. Това няма да ви казвам какво и не е това. Не. Намерили ми. Стига, си се гледа. Търсим Самара Морган, забравили? Да взема да напиша долу в коментарите на моите абонати да ми проверят и другия канал. Стига де. Вау. Това, не знаеш, че е тук? Вот. Къде? Стига. Търсим я. Къде? Не знам, бях е тук. Тук? Къде? Добре, това е нещо така малко крещяно. Преувеличих де, но... Чакай, ще се приближа. Защо не бяга? И защо ходи назад? Тя ще те убие, не се доближава, бързо бяга! Тя не наближава до мен! Тук съвсем малко паднах, но... Ето го, другия мой клип, бананите, който е... Ще го превъртя до забавната част. Не, разбира се, не съм кукала.
Още ви покажа как е паднала. Полицията! Оф, хора, този клип малко ме дразни. Чакай, ще видя... Кой клип да го пусна? Аз съм Лейди Уол. Това е доказателство, че съм аз. И както знаете, аз съм на Белмекен. На спортната база. Защото тук... Снимах и на върха клип. Само трябва да го намеря. Хора, спрете да пишете. Тук е кучето ми и тук върхът. Здравейте хора, аз съм Лейди Уол и сега съм на връх. Ще да кажа на Белмекен. Тук има различни купчини и неща. Беше доста трудничко да го кача и в момента има мъгла. И е много студено, повярвайте ми. Повярвайте ми. Така, тук има такава... Така... Виждате съставка. Някой интересен клип мога ли да ви покажа? Вечерите на Five Nights at Freddy's ще ви пусна. Тя е много време. Бони! Аре по-бързо вече да... Това са Виктор и Алекс. Това е брат ми Ивайло на дървеното нещичко. Това е във Варна 40 блок. Една площадка. Когато трябваше да бъде питерите на Five Nights at Freddy. Кой? Ти си грозна. Ти си грозна патица? Ами, той се правеше на чика. Да, ти момиченце, ти ходеше в пица. Пицата не беше вкусна. Пицата не беше вкусна. Казах ви. Май, тази чика ще е по-вкусна. Да. Поне ти не се бърза. Ари бе, сега чакай. След малко ще започнем. Аре де, Ани. Камера. Добре, това трябваше да бъде ток. Дърбо. Това е някой си. Писала в коментарите на другите ми клипове в този канал. Това е Венци Венци ли? Къде отиде? Нали каза да спре клипа, ами тя не мисля, че го спря, но някой май я уби. Спринг трап, това да не бяга спринтове и с всеки трап. Какво? Имаш ужасно име. Аз съм Ти так. си заек. Да, зайк си. Много грозен зайк. Наистина, що Всъщност, заек си? в момента не си зайк. В момента си човек. Не знам какво си мислех с този клип. Заек, който Изглежда супер странно. е с огромни уши. Добре, Виктор, изглеждаш луд тук. Да, хелуински номера. Виктор, ако гледаш това, тук в този клип изглеждаш луд. Напълно луд, изкукало луд. Хората не ги е страх от бебешки номера. Наистина не ги е. Само ако някой каже Ръмзо и че не е сам. Малко. Това е супер странно, но е така. Малко. Golden Freddy! Той ще ви опаши. Да, бе, да. Ще ни опаши колкото че. Оп. Казай, Рам, поне малко повече се опашим. Малко. С една тъпа машина. Но да, страх ни от твоите ужасни пръсти. Хеш, ходил ли си някога на педикюр или маникюр? Имам. Кой имаш? Маникюр ли? Или пирал? Само да ти кажа, ми си зъбите по-чисто.
Да, наистина имаш дъх на риба. Чакай, аз имам дъвка. Искаш ли? Или пак ще смиеш зъбите с умряла риба? О, Викторе! Може да се изкъпеш, а не да месиш. Това е нещо ужасно. На развалена пица и защо пицата тук е толкова ужасна? И защо чика е толкова грозна? Чикане! Значи чача гадже. Двата сестра ми души грозни. Бони. Супер страшно. Или пък Фреди. Здравейте, аз съм Фреди. Не ми взимайте шапката. Или пък аз съм Фокси. Съм моделът на пицунията. Или виждате някакъв тромав дебел. Или аз съм някакъв. И тук стана малко. Не се бръснеш. Накрая да не отиде там и нещо да ми каже Рон. Добре, не мога да реви очи, да се тъпя Фреди. Фреди. Ти си най-тъпия човек. Добре, запознанство с Джиджи. Това е моето куче Джиджи. Здравейте хора, съм Ани и това тук е моето куче. Добре, този клип няма да ви показвам. Това е много преувеличен. Моето е нашето. Вилата ще ви показвам. Понеже без да искам спрях видеото, ще продължа с... Не, че едно. Малко разхвърлено. Но все пак гледайте. Здравейте хора, аз съм Ани И Лейди Уоу. Така, може да посетим канала на моята приятелка Ева. Ще правим. Ева ли да напиша? Ще напиша Ева Ангелова. Ева Ангелова. Ето им. Не е тя. Дали не напиша Виктория Ангелова? Предишното име беше такова. Ето я. Това е моята приятелка. Ева. Моля ви, абонирайте се за нея. Пишете Виктория Ангелова, както аз направих. И ще видите Пари Мастър. И се абонирайте. Косичи? Да, тази кутия е доста голяма. Даже сега след обяд мисля, че ще бъда с Ева. И ако съм с нея, ще си снимам с нея. Тя има, мисля, че имам още две приятелки, които са блогърки. Този Алекс от предния клип, който си показах. Аре, бай, чао. Хора, времето малко измина. Затова бай. Приятели, мили, прекрасни и добри. Ако искате, ще направя още такива клипове, сега бай, защото бай.